Бях на няколко интервюта. Вие сте първите, на които споделям. Как така няма други врати? Значи ние сме в грешния апартамент, не може да спим всички тук. Нали нямаше да идвате? Не очаквахме вече да се напред. 3 март, какво има в Тесалоники? Кукери! Но сега имам малко свободно време. Здравейте, казвам се Дора, добре дошли в моя YouTube канал. Ако сте нови или просто все още не сте се абонирали, абонирайте се сега, защото може да си спечелите почивка за двама в България. Имам активен giveaway и когато направя 10 000 абоната тук в YouTube, ще направя този подарък на един от вас. Почивка в България за двама. В това видео ще ходим в Гърция. Днес е 2 март. Следват 3 почивни дни, събота, неделя и понеделник. Така че за две нощувки отиваме в Солун. Ще бъдем няколко двойки. Наели сме си апартамент с 3 или 4 спални? 4. С 4 спални. Очертава се да бъдем голяма компания, така че ще бъде доста интересен парти, туристически уикенд. Но преди да тръгнем, искам да ви се похваля за няколко неща, защото съм много развълнувана. Апдейти. Това видео го снимам малко по-малко от месец, след като сме се върнали от Тайланд, но знам, че ще излезе много напред във времето, защото имам още видеа, които трябва да се качат от Тайланд, трябва да ги обработвам и в същото време да работя на нормалната си работа, така че малко трудно ми стига времето, затова така и това видео ще излезе с доста забавене, за което се извинявам, но пък ще се възползвам от това, че в момента съм в един такъв доста силен период в личен план. Искам да ви се похваля. Значи, преди да заминем за Тайланд, бях кандидатствала за една позиция, която се отвори в фирмата ми. Аз към момента работя като QA, което означава контрол качество с френски. Обаче менеджерката на френски екип напусна, съответно трябва да се замести от някой. Отвори се позиция, аз кандидатствах, бях на няколко интервюта и ме избраха, така че между другото, вие сте първите, на които споделям, защото още не е официално обявено във фирмата в момента, в който снимам това видео. Така че вие сте първите, с които го споделям официално, нищо, че излезе по-нататък това видео. И ще бъда менеджерка на френски екип, ще съм менеджерка на 9 човека. Много се вълнувам, много съм щастлива и наистина ще дам всичко от себе си. И работата да върви, и хората да са доволни. Това е нещо, така, с което съм вдъхновена и ме мотивира много. Така че, ако до сега съм ви казала, че работя като QA, вече работя като менеджерка. Друго, с което искам да ви се похваля, то до някъде се вижда, но гледанията на видеята в YouTube доста расте. Това е защото, може би, харесвате моите видеа, харесвате мен. Интересно ви е съдържанието, което ви показвам. И тази седмица получих първите си 3 PR пратки, хора! Това е много вълнуващо за мен. Никога не съм получавала нищо. Първата PR пратка е от... Секунда, даже ще ви я покажа. Първата PR пратка, която получих от Beautrade, и съм много щастлива, защото аз съм ви показвала, че използвам техните добавки за чиста кожа и чисто лице и доста ми помогнаха, между другото. В последните 6 месеца кожата ми се изчисти значително. Даже имам един пост колаборация с козметичката, при която ходя. Даже ще ви покажа снимка. Може да видите преди. Това е август 2023 и след. Тя е тук от преди 2 седмици, което означава край на февруари. Какво подобрение! И снимката, която е след, е реално преди процедурата, която направихме тогава. Съответно след това се очаква кожата ми още да се подобри. А какво са ми пратили Beautrade? Beautrade са ми пратили озаряваш дневен крем, който е с SPF 30. Аз вече съм го ползвала, просто го върнах обратно в кутията, за да ви го покажа. Озаряващ нощен флуид и озаряващ околоочен крем, така че тези неща си ги ползвам. Имат много хубава лека текстура и много ми харесват, много хубаво миришат. Това, между другото, сега само ги показвам за видеото така в кутията и сега си ги взимам в куфара с мен за Гърция. И втората PR пратка, която получих, е от едно момиче, което има магазин за дрехи. Ще ви оставя инстаграма на бутика и както и долу в описанието може да намерите линк. Тя ми изпрати ето тези
много кют дрешки. Имам и още две неща. Една пола и една блуза. Блузата ще си я взема за Гърция със сигурност, защото много ми харесва. И последната PR пратка, която ще ви покажа. Последната PR пратка е от бутик за бижута. Също ви оставям долу в описанието линк към тяхната страничка. От тях си взех ето това колие, което е подарък за майка ми, пише мама, за 8 март и обичките, които са за мен. Даже може още сега да ги сложа. Ето вижте. Та, да, сега ви оставям, защото малко бързам, малко закъсняваме. Организирали сме се да пътуваме по двойки. Трябва за около 10 секунди да си стегна куфара. И да слизаме долу, защото е време да тръгваме към Гърция. Между другото, тук в момента вали, но там ни чака хубаво време. Йей! Айде! Смених обеците. Тези много ми харесват, между другото. Много хубаво стоят на ушленците. Готов ли си за нашата? Вижте, тръгваме само с един куфар. Малко обувки, чанджери и две води. Готов ли си? Готов съм, нямам търпение. Да, той повече се вълнува, защото е парти уикенд. Аз съм по други почивки, не по партията, но винаги съм отворена за приключения. Чакай, пранкваме! Пранкваме другите, които вече са в Солун, оф, не гледайте името се тая, но ги излагахме, че няма да може да дойдем заради проблем в последния момент. Сега ще видим как ще... А виж, не ти вярват. Не ти е достоверна лъжата. Трябва да измислиш нещо по-сериозно. Аз съм фана, викам и тази хори, при още не е дошъл. Здравейте, български приятели! Къде ще паркираме? Аз бях планирала в онзи паркинг и там, обаче пише, че е пълен. Това иначе е тук живеем. Ето тук е. Да! Айде, дано ние първо да намерим място. Оставаме колата на платен паркинг, защото тук места няма. Ние сме много близо до морето, в централната част, така че взимаме си багажа и отиваме, а дори колата няма да я паркираме ние, а ще ни я паркира човека, който работи на паркинга, така че дано да я паркира добре. Ето, влизаме си във входа с пин и отиваме на седмия етаж. Айде, търси асансьора. Нямаш писмо. Така, ето, влизаме в апартамента, цялата тумба. Много е трудно да правиш влог. Директно в ляво имаме баня с туалетна, ето, мивка, гарне и душ. Мане, вижте каква тумба ме чака, така че бързо. Имаме някаква бейби кухня. Имаме първа... Леле, много романтично! Много романтично, кой ще така? Не ми е много интересно. Искам, докато спя тук да се къпеш там. Феноменално. Не бе. Как така няма други врати? Значи ние сме в грешния апартамент, не може да спим всички тук. Няма как. Не, ние сме в грешния апартамент, според... Хора, не сме тук. С кода, който са ми пратили, пасна. Факи не. Няма врати, нали? Няма врати. Не, долу на входната врата трябва да си вземем ключа, който има една кутийка като пощенска кода, въвеждаш там кода и трябва да излезе. Само, че те са ми дали грешен код и аз 15 минути, братко, там се мъча и обяснявам на тая. Тя ми каза, my mistake, ей да си какъв е кода, така че сега взехме ключа и вече отиваме в нашата стая, дано да е за 8 човека и да няма проблем, защото вече нервите ми не издържат. Ако не, ще разбием някой друг апартамент. Ще влизаме ли в този апартамент? Какво става? Тука. Тука? Тя ми дава грешен код до жената. Как да стане? Вътре сме. Ето,
Спалня номер едно. Да, това е по-възможно да е нашия апартамент. Тук имаме една баня. Имаме втора баня. Добре, ето, здравейте. Ето ги двете бани. Хол на пространство. Това вече е по-сериозна кухня. Втора спалня. Хол на пространство. Вижте каква клетка имаме. Много добре. И трета спалня. Ето има и четвърта спалня. За малко так да превъртя играта. 4 по-големи спални. Супер, добре дошли! Този апартамент е малко странен. Сега ще ви обясня защо, нали? Влизаме от тук. Това е първата спалня и вижте, тук има един прозорец. Това е третата спалня подред. Тоест, този прозорец влиза светлина от първия. Вижте сега, влизаме в втората спалня, където също има прозорец, има преденция и так, какво правят? Ще ни гледат как се гушкаме с Бебко. Здрасти! А от тази страна в нашата стая няма перде, така че просто 10-10 и насякъде лампите са с кабели пуснати. Ето вижте там, там има кабел, тук има кабел. А друго странно е, че входната врата, вижте как е скосена. Доста интересни инженерни решения. Излязохме да се разходим и да потърсим някъде място за хапване, защото не сме яли нищо. Време е за нашия късен обяд. И за апартамента само искам да ви кажа, че го запазих през Airbnb. Долу ще ви оставя линк към обявата в сайта, така че ако сте голяма група и си търсите апартамент в Солун, в близост до централната част, близост до марината, тук е съвсем близичко до, ето вижте, крайбрежната улица. Аз не съм запозната с града, но като гледам какъв трафик има и колко много хора има, предполагам, че това е някаква централна вървежна част. Така че ви го оставям долу в описанието. А това по принцип е Каспър, дискотеката, в която планираме да дойдем тази вечер и по някаква, не знам каква случайност, ресторанта, в който искаме да вечеряме преди това, е ето този. Така че, смисъл, локацията е 10-10. Излизаме по-женски, зарязахме мъжете. Те остават вкъщи да пият на домашно, ще пият узо и ракия. А ние отиваме на някое готино местенце по-женски. Шигичка. Нали нямаше да идвате? Не очаквахме вече да сме напред. Ние сме много напред по принцип в живота. Избрахме си ресторант, точно пак, съвсем близичко до Каспър, така че ето тук ще се настаним. Заведението, в което сме седнали, се казва Кюпия, а иначе целият регион се казва Лададика. Ето и малко от менюто ще ви покажа. И сега гледаме какво да си поръчаме и ми прави впечатление, че има отбелязано със звездичка, ако нещо е замразено, както примерно скариди. Или какво беше още? Или октопод, да. На здраве! Женско на здраве! Женско! Еми той сложи две мъже. Тесто, товарен. И магия. На здраве!
Ако гъста да са малко човек. I think it's all good. Oh, yes, baby. Паспорт официално отвори врати. След малко сме там. Отиваме по-женски. Да си запазим маса. Защото тук се отворят някакви килими, някакви неща за опашки, което означава, че ще бъде доста бизи, доста заето. А ние не искаме да останем без маса, все пак сме доста хора. Я да видим. Та-да-да-дам. Айто още е затворен. Изглежда яко. Значи заведението е на два етажа и си запазихме на втория. Сепаре, било само с бутилки. Викам спокойно, ние сме 7 човека, ще има не една бутилка, много, така че всичко е 6. Здравейте от следващия ден. Включвам се много силно. Вече е обяд, всички сме 6, но се прибрахме по-живо, по-здраво. Беше много яко, но сега е нещо по-яко. 3 март, какво има в Тесалоники? Кукери и българско знаме. Ей, това е много яко. Попаднахме на някакъв фестивал с кукери, защото имаше различни видове, т.е. различно облечени и си имаха табелка кой откъде е. Но най-големия късмет, който ние извадихме, е това, че ги видяхме точно като беше българската част, което е много яко. А иначе сега се разхождаме. Времето е прекрасно, леле, 20 градуса. Топ време учихме също така. И сега се разхождахме, сега се разхождаме, продължаваме и сме пред една от забележителностите тук, Бялата кула. По принцип може да се влезе вътре, но днес поради празника има супер опашка. Ето всички тези хора там чакат да се качат. Ето тук се влиза.
така че ние май ще пропуснем този път. Или поне за сега, на връщане, ако има по-малко хора, може тогава да пробваме. Сега се търсим къде да седим да хапаме и вижте какво готино меню, така отделено. Морска храна, паста, месо, много готино и лесно за намиране. След като обядвахме, продължихме разходката си по крайбрежната алея и дойдохме до тези известни чадъри. Лично аз ги знам от песента на Камелия и Сакис Кукус. Вечер са много по-красиви, защото светят, така че най-вероятно до вечера пак ще се разходим до тук. Значи искам да ви разкажа за изминалите часове. Просто е малко трудно да сме постоянно в движение и да сме 100 000 човека. Просто трудно е да се влогва, но сега имам малко свободно време, да ще ви разкажа. Първо, снощи за дискотеката. Изобщо не отидохме с резервация предварително, не успяхме да направим, защото сме им звъняли около 10 000 пъти, писали сме им в Instagram. Но оттам не ни отразяват, на място, както видяхме, направихме резервацията. И след това, като отидохме, беше супер скучно до 2 часа. Значи, ако в България партито започва в 1, тук партито започва в 2, което е малко неприятно. Освен това беше доста студено в дискотеката, може би заради вентилацията. И това ни скефи, иначе след това вече като там купон си беше много добре. Днес поспахме до обяд, после започнахме да се разхождаме. Тук ресторантите за обяд отварят в 1 часа. И ако сте такава голяма тумба както нас, ще ви е малко по-трудно да си намерите място за сядане. Особено при хубаво време, да си намерите маса отвън е абсурдно. Затова и ние седнахме в вътрешна зала на един от ресторантите, в който просто имаше маса за 7 човека, иначе щяхме да си останем гладни. И това е общо взето. След това вече започнахме да се разхождаме и беше много приятно. Сега тази вечер какво ни предстои? Аз ви казах по-рано, ще отидем до чадърите, защото сега светят и ще е много приятно да ги видим, а и да се разходим. И за след това вече имаме резервация в един ресторант. Той е ресторанта, където обядохме вчера. Аз ви го показах, там на нас ни хареса. Има жива музика, ще бъдем във вътрешната зала. И ще си изкараме добре, няма да пием колкото снощи, защото утре все пак си тръгваме и две вечери подред май идва прекалено много. Та това са май нещата, които искам да споделя с вас. Нещо друго важно, ако идвате тук, внимавайте къде паркирате, защото могат да ви свалят номерата на колата. Ние сме паркирали на платени паркинги, за да избегнем проблем с полицията. Ето ги и през нощта на тъмно тези чадъри. Светлинките се сменят и ги осветяват в различни цветове. Ето, може да видите. Да, определено вечер са по-красиви, отколкото през деня. Наистина.
Следващия ден, вчера беше супер ден, но е време да си ходим. Днес е понеделник, утре е официално работен ден, така че напускаме нашето апартаментче и се сетих, че не съм ви казала за цената. За две нощувки ни излезе близо 1000 лева, като това все пак е апартамент с 4 спални и бяхме 7 човека. Естествено е на най-централната част, в близост тук до пристанището, до алеята, където се разхождахме, до множеството ресторанти. Така че откъм локация си е 10 от 10, откъм цени също, защото беше много удобно и комфортно всички да живеем тук. Сега плана за днес е, няма да се разхождаме повече в Солун, защото последните 2 дни буквално се разхождахме прекалено много тук. И отиваме в едно градче, което се казва Сарис. Серес. Серес, добре, Серес. Серес, то е по път за граница, така че ще се отбием и ще си разделим пътя. Там ще се разходим, ще хапнем и каквото друго правим, ще го видите след малко. И последно нещо, което искам да ви споделя относно заведенията, които посетихме. Палати е ресторанта, на който вечеряхме с нощи и беше 10 от 10. Храната беше много вкусна, като обстановка също беше доста приятна. Имаше жива музика, видяхте. Наистина беше много хубаво, така че ви го препоръчвам, ако идвате в Солун, отидете там. И относно дискотеката, която се казва Каспар, да, става, но знаете, че е студено. Въпреки, че студено беше на нас, младите момичета бяха доста голи. Просто ние вече спазим кръстовете и яйчниците. Но да, и партито започва след това. Дойдохме в Серес, нали? В Серес, точно така. И сме на главната улица. Сега ще се разходим и ще търсим къде да хапваме, защото вече е време за обяд, около 1 часа е, така че трябва да се хапва. Хапнахме и добре, че избрахме това място, защото буквално 3 дни съм само на гръцки салати, така че сега малко месце няма да ми се отрази зле. Беше много вкусно и сега се отправяме вече към колите, защото е време да си ходим, а и днес е доста по-хладно от предишните дни. Вчера се беше сигурно близо 20 градуса и така ми беше добре облечена, но днес ми е хладно, така че нямам търпение да стигнем в платата да се стопля. Ми
Мили хора, приключвам този влог в петък. До сега бях в офиса и се прибирам. И се сетих, че не съм сложила край на това видео, като преди да го финализирам тотално, забравих да ви споделя още един апдейт. Така ли иначе ви апдейтвам, нали, сега за някакви неща, които са се случили в периода, от както сме се върнали от Тайланд до сега. И между другото напълно съзнавам, че, нали, казах ви, че ще бъда менеджерка, че, нали, съм вече на тази позиция, а вие изобщо не ме виждате в някаква сериозна светлина, защото YouTube не е място, на което се държа сериозно, както на работа. Да, пак си следвам графика ми, пак всичко, което съм казала, се старая максимално, но естествено на работа съм много по-сериозна, като държание, не съм толкова фриволна и освободена, както съм тук, но да, осъзнавам, че не ме виждате в тази светлина и може да ви е станало странно, когато ви казах, че ще бъда менеджерка на 9 човека. И другия апдейт, за който исках да ви кажа, е, че ни поканиха да бъдем кумове, така че през юни месец ще присъстваме на сватба и ще бъдем кумове, ще ви направя част от всичко, защото ще бъде първата сватба, на която съм поканена на мои приятели и много се вълнувам. И освен, че съм поканена, аз ще бъда кума. Това е толкова яко. Наистина много се чувствам се много специална, че са ни избрали за кумове. Може да пишете долу в коментарите вашите предположения на кой ще бъдем кумове, на коя двойка, който познае, ще му пинна коментара. И това е общо взето от този влог и нас, и нашето гръцко приключение. Беше много хубаво. Се в те първа почивка, на която не ни глобиха, но може би това е така, защото не шофирахме ние, не бяхме с нашата кола. Ще видим за следващата почивка. Между другото, вече знам къде ще е следващите ни две почивки. Едната е в България, другата е в чужбина, една държава, която никога не съм си мислила, че ще посетя, но това по-нататък. А сега, като казах за почивки, се сещам да ви кажа, че следващото видео, което ще излезе в канала ми, ще е от една почивка, силно казано почивка, пак за една вечер отидохме до един хотел да разнообразим, но е снимано през миналия март месец, през 2023, но просто така или иначе не му дойде реда на това видео, но е доста забавно. В смисъл, не бяхме очаровани от хотела, но много се посмяхме. Вие ще видите видеото. Така че това ще е единственото видео, което ще излезе от миналата година. Повече нямам стари видеа, вървим само напред. След това ще е видеото от следващата почивка в България и след това може би от почивката в чужбина някъде може би ще вмъкна и едно видео от апартамента, защото там също си действаме и знам, че ви е интересно, а и ще си бъдем полезни едни на други, защото смятам, че най-вероятно ще има хора, които имат много повече опит от нас, защото ние нямаме никакъв. Така че няма да е много трудно да се намери някой, който да сподели някакъв съвет, който ще ни бъде от полза. Общо взето спирам да приказвам, съсредоточавам се върху шофирането. То не че е голямо шофиране, защото в 5:30 в София няма шофиране, просто се преместваш с 1 метър напред. Това не е шофиране. Не има задръстване. Това е положението, хора. Стига толкова съм приказвала. Оставям ви. Ако това видео ви е харесало, харесайте го. Дайте по един палец нагоре. Виждам го и го оценям, топлите ми сърцето. А в коментарите може да ми напишете, вие били ли сте в Солун, препоръчайте ми вашите любими заведения за хапване там, тъй като най-вероятно ще се върнем на нас. Много ни допадна тази почивка. Не забравяйте да се абонирате и за канала, тъй като може да си спечелите почивка за двама в България. Когато направя 10 000 абоната, ще изтегля един от абонатите ми, на който ще направя този подарък. Последвайте ме и в Instagram, където съм ежедневно активна и там нещата са на дневна база. Тук в YouTube, естествено, нещата излизат с забавене, защото просто си отнема много повече време, докато ги обработя и кача. Ще се видим следващия път, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте. Чао!